в огъня, отбелязвайки, че в Белград баловете винаги започвали с кол, сръбската дума за хоро. Търсят се и нови, по-силни усещания. Хазартните игри бакара, шмен де фер и прочие сега са добродетелите на българската интелигенция. По шеговито се обсъжда идеята да се направи една рулетка. Цяла Европа би се стекла, огромна печалба. Българите биха събличали европейците и американците. Често пъти записките на Иречек изглеждат случайни, несистематични. Но видни учени като професор Михаил Арнаудов откриват именно в това тяхната ценност. Той нарича български дневник незаменим калейдоскоп на ежедневните, ежечасните впечатления и идеи, тъй важни за психолога на българската общественост. Иречек съумява тъкмо поради вътрешното си отчуждение да схване много неща по-правилно, отколкото роденият българин. В началото на 1884 Иречек е назначен за директор на Народната библиотека и музей. От самото си пристигане в България той е помагал за превръщането на старата Боюк джамия в библиотека. Едва като директор обаче осъзнава цялата сложност на това начинание. Всичко трябва да се урежда наново. В джамията прах, мишките нощя вършат своите оргии, стаите. Съжалявам, че приех. Аз съм пак в отсъствие на духа, неохота към всичко. Колко часа прекарваш така в пушене, без пушене тук не може, в излежаване на канапето, в престояване на прозореца пред Витоша или ги минаваш в еднообразни мисли. Най-лошо е на пролет, след зимата. От Прага пристига вест, която Иречек е чакал отдавна. И така аз съм назначен от 1 октомври за редовен професор по всеобща история в Чешкия университет в Прага. Вестник Славянин, същият, който така възторжено бе приветствал Иречек при пристигането му в България, излиза със съобщение. Славният Иречек, който беше намерил в нас тлъст кокъл, щял да напусне княжеството и да замине за Париж. Добър му път. Реакцията на Иречек е необичайна. Той пише дописка срещу самия себе си и под псевдонима Незнанов я изпраща на вестник Славянин. Дописката е публикувана незабавно. Господин редакторе, славният Иречек наистина си отива. Да го бяхте гледали и изучавали от по-близко. Той все ходи с един висок цилиндър, за да се познае отдалеко, че е европеец. И тъй нашата горка държавица е станала зрелище на един страшен и безпримерен маскарлък. Славянин е моментално разпродаден. Всички научават, че дописката е от Иречек. Бай Ганьо припомня въпросната дописка при гостуването си у Иречек. Помниш ли статията в Славянин? Че бяха те нацапали. Ама ти си гледай кефа, хищ да не те е еня. Аз колко съм ви хвалил. Те викат Иречек такъв, Иречек онакъв. Да ме прощавате, викам, не е тъй. На другия ден след връщането си държах след 5 години отсъствие първата си лекция в университета върху географията на Балканския полуостров. Аудиторията беше малка, около 5 души. Чета в тиха отдалечена зала.
Улица Черна 6. Тук Иречек живеел с родителите си. Адресът е същият, но сградата не е запазена. И още една улица – Иречкова. Но тя не е наречена на Константин Иречек. Улицата носи името на баща му Йозеф Иречек. Неговата смърт през есента на 1888 е тежък удар за Константин. Той все повече се затваря в себе си. По-голямата част от времето прекарва тук, в вила Освета, далеч от центъра. Предлагат му да напише продължение на своята знаменита история на българския народ, като включи в нея и събитията от най-ново време. Иречек отказва. Няма съмнение, че бих могъл да разкажа тамкашните събития доста точно като очевидец. Но да излязат сега едни такива мемуари от мене, мнозина в България ще се считат закачени, па ще дигнат такава една врява, дето не ще ми бъде възможно да се явя още някой път низ софийските улици. През 1928 български дневник на Константин Иречек започва да излиза във вестник Мир. Преводачът Стоян Аргиров пише: той се печата така, както е излязъл от перото на неговия автор, без каквито и да е съкращения, каквито аз смятам, че нямам право да правя в един исторически вече паметник. Скандалът избухва в Народното събрание при обсъждането на държавния бюджет. От трибуната на събранието депутати обвиняват академията, че въобще е разрешила печатането на български дневник, който не представлява никаква наука, в който се засягат наши умрели държавни мъже и който унищожи обаянието и авторитета, който имахме към Иречека. Настоява се за спирането на държавната субсидия на Българската академия на науките, ако не се спре в печатането на дневника. Редакторът на вестник Мир се опитва да защити публикацията. Задачата на науката е да служи на истината, колкото и горчива да бъде тя. В следващите дни вестникът излиза с кратка бележка. Големият шум около обнародването на Иречековия дневник заплашва да засегне жизнените интереси на БАН. За да запазим академията от неприятности и мъчноти, ние спираме по-нататъчното обнародване на дневника. В началото на 1893 Константин Иречек пристига във Виена. Той е назначен за професор по славянска филология и старини във Виенския университет.